Компактните флагмани звучат страхотно на теория. Малки, мощни, усещане за висок клас материали, всичко най-добро, без излишния обем. Но в реалността винаги се сблъскват с едни и същи проблеми. Топлина, батерия и производителност се борят за място в едно много малко тяло. Така че дали Xiaomi 17 има решение за всичко това, тестваме заедно. Най-накрая, глобалната версия на Xiaomi 17 е тук, а през последния месец го използвах като основен телефон и големия въпрос звучи съвсем елементарно. Дали това е най-добрият компактен флагман, който можеш да си купиш през 2026? Като цяло това е най-обикновеният модел на Xiaomi 17 серията. Няма ултрабрандинг, без гръмки маркетингови обещания, просто стандартен вариант. И точно това го прави особено интересен. В това видео ще се опитам да ви разкажа какво всъщност е усещането от реалната употреба, къде се справи отлично, къде има компромиси, най-важното дали това е правилният компактен флагман за теб. За по-лесна навигация във видеото съм добавил глави към всяка част, така че може да си ходите и по-напред. Ще поговорим за производителност, камери, батерия, дисплей, дизайн, софтуер, може да всичко, което всъщност е важно за потребителското изживяване и още много. Започваме! Нека да започна с производителността. Компактните телефони винаги имат едно и също предизвикателство – как да се побере флагманска мощност в малко тяло, без устройството да се превърне в джобен нагревател. Вътре в Xiaomi 17 ще откриеш най-мощния чипсет за годината, а Xiaomi очевидно са решили да го оставят да работи почти на максимум. И да, производителността е на лице. Поне за известно време. Игрите вървят на максимални настройки, включително тежки заглавия, FPS стойностите са стабилно високи, аз ги следя чрез този отличен оверлей за частота на опресняване в реално време, който е доста по-прецизен от стандартните девелопър инструменти. Но има и компромис. При сериозно натоварване, особено ако използваш кълъв, телефонът се затопля. При екстремни сценарии повърхността достига над 50 градуса, а ако си сериозен геймър, може би трябва да помислиш за активно охлаждане. В противен случай, просто трябва да приемеш, че това е компактен флагман, който изкарва много мощност в много малко пространство и понякога в ограничено време. Според повечето бенчмаркове, производителността е прилична. В сравнение с Xiaomi 15, ефективността на процесора е подобрена, средната консумация на енергия е по-ниска, което помага на живота на батерията. Но графиката за производителност при продължително натоварване изобщо не изглежда обещаващо. Тук е време за моя съвсем неподправен коментар. Може да си абсолютно несъгласен с мен, но ми се струва, че Xiaomi са фокусирани повече върху пиковата производителност на теория и по спецификации, отколкото върху стабилна работа при продължително натоварване и гейминг. Затова и температурните ограничения при дълги сесии, когато той порядъчно загрее и между другото не се чувства толкова приятно в ръката, телефонът може да ви се стори дори малко по-бавен в сравнение с някои предишни Snapdragon генерации. Но това решение не е случайно, защото освен маркетинг, допълнителният резерв от мощност ясно помага при обработка на снимки и видео, а това ни води към инспектиране на камерите. Тук Xiaomi 17 прави осезаема крачка напред. Основният сензор запазва сходен размер като при Xiaomi 15, но е персонализиран и обозначен като Light Fusion 950. Има по-голяма чувствителност от предшественика и това си личи по резултатите. Снимките са чисти, детайлни, добре балансирани. Като цяло това е камера, на която може да разчиташ. Leica Authentic и Leica Vibrant са профилите, които можеш да избереш, както беше и преди, и повечето кадри изглеждат отлично директно от камерата. Най-големият напредък тази година обаче, по мое мнение, е при видеото. Да, поддържа 8К за снимане, но истинският напредък според мен е при 4К. Както и преди има лог запис, отлична стабилизация и добра съвместимост с външни професионални приложения на камерата, този нов модел е още по-сериозен инструмент за създатели на съдържание. При нощни снимки този чипсет помага много с обработката, кадрите при слаба светлина са изненадващо добри. Честно казано, телефонът може да се конкурира дори с актуалните поколения на iPhone и Pixel, че даже и ако става дума за видео, макар че стабилизацията все още разчита на OIS, а не на Sensor Shift технологията, която Apple използват. Ултрашироката камера е също окей, особено при добра светлина. Един детайл, зрителният ъгъл е малко по-тесен спрямо някои конкуренти, затова е обозначен като 0.7, а не 0.6 или 0.5.
Телефотокамерата също е по-добра, макар че ми се искаше Xiaomi да стигнат още по-далеч тук. Зумът е само 2,6. Ако беше 4 или 5, устройството щеше да може да се доближи още повече до Pro сегмента. Положителното е, че може да фокусира от много близко разстояние и е отлична камера за заснемане на близки кадри. Предната камера продължава добрата тенденция на Xiaomi от последните години, леко надграждане и резултатите отново са добри. Тук трябва да го заявя директно и както виждате, това не е просто мнение, това е факт. Цветовата последователност и консистентност между трите камери не е на особено добро ниво. Разликите са по-осезаеми, отколкото при някои други конкуренти. Добрата новина е, че това изглежда по-скоро като софтуерен проблем, а това означава, че хипотетично има шанс да бъде подобрен с апдейти. Като цяло, от хардуерна гледна точка, това е една от най-силните камерни системи в компактния клас. Софтуерната доработка обаче има доста на къде да се развива. Друго сериозно надграждане тази година е батерията. Глобалната версия на Xiaomi 17 идва с малко над 6300 мАч, което е впечатляващо за компактен флагман. В реална употреба получавам около 9 часа активен екран при смесена употреба и над 30 часа комбинирано използване. Разходът в режим на готовност също е по-добър от обичайното при HyperOS, макар че съм изключил част от ненужните приложения и услуги. Зареждането е изключително бързо, но има условие. Най-добрите резултати се постигат с оригиналните зарядни на Xiaomi, които вече не са включени в комплекта. Софтуерно телефонът също търпи подобрение. Имаме индикатор за здравето на батерията, брояч на цикли, различни инструменти за оптимизация и в сравнение с Xiaomi 15, това е ясна крачка напред. Ако идваш от iPhone или друго балансирано устройство, автономността тук ще ти се стори напълно адекватна. Едно от любимите ми подобрения тази година е свързаността, особено между устройства от Xiaomi екосистемата. Да, тук имаме функции като споделяне на екран, трансфер на файлове, интеграция между устройствата и така нататък. Но голямата новина е междуплатформеното споделяне. Вече може да прехвърлиш файлове между Xiaomi 17 и iPhone, подобно на AirDrop, просто доближаваш устройствата, изпращаш файла и всичко работи, но това не е AirDrop все още. Може би все пак тази функция ще пристигне с някои от бъдещите обновления. От хардуерна гледна точка получаваш всичко очаквано, USB генерация 3.2 за бърз трансфер, OTG поддръжка и възможност за видео изход. Дисплеят също е отличен, пиковата яркост достига до 3500 нита, пулс модулация честотата е висока и комфортна за очите, а цветопредаването е по-близко от всякога до това, което би очаквал от iPhone. Рамките са тънки, макар и не напълно невидими, имаме фин черен контур, визуално обаче изглежда балансирано и чисто. И в ежедневието, навън, вечер, при четене, при гледане на видео, това е дисплей, за който просто не мислиш, а точно това усещане се търси. Сега, накратко за дизайна и изработката. Още щом взех телефона в ръка, усещането беше познато. Формата е някъде между плоската прецизност на iPhone и по-мекото усещане на Pixel. Размерите са почти идентични, но Xiaomi 17 е осезаемо по-тънък. Дори с кълъв остава компактен и удобен. Липсва ми допълнителен функционален бутон, който става все по-разпространен при други модели и би стоял добре и тук. От положителната страна, трите бутона от дясно правят телефона удобен за гимбъл и за статив, нещо, което създателите на съдържание със сигурност ще оценят. Качеството на изработка също е отлично, солидно и с материали от висок клас. Софтуерът е Android, базиран на популярния от Xiaomi HyperOS. Мощен, с много възможности за персонализация, добра интеграция в екосистемата на Xiaomi, имаме AI функционалности и богати визуални опции. И разбира се, глобалната версия е заредена с всички Google приложения. Ако си го вземеш от Китай, по-скоро ще бъде мъчение. Но предварително инсталираните приложения са твърде много. Добрата новина е, че за около 30 минути настройване може да изключиш или да ограничиш повечето от тях. Някои проблеми обаче остават. Жестовата навигация не работи коректно с външни лончери, контролният център продължава да наподобява iOS, а известията не са напълно в стандартния Android стил. Или свикваш, или не.
Аз използвам персонализирана тема и иконен пакет, за да доближа усещането максимално до стоков Android. И преди финала, нека да обобщя минусите, няма 1 терабайтова версия глобално и в същото време няма слот за microSD карта. Температурният баланс остава ограничен при продължително натоварване, а дизайнът се отдалечава от уникалната идентичност на Xiaomi към по-познатия iPhone вдъхновен стил. И цената остава неприятно висока. В същото това време конкуренцията не е особено адекватна. Например, Galaxy S26, компактното решение на Samsung, изостава с безобразно бавно зареждане и много, да ги наречем, умерени апгрейди при камерите, защото хардуерът почти не се е променил от няколко поколения насам. Pixel устройствата пък предлагат отличен софтуер, поне по мое мнение, страхотна фотография, но изостават осезаемо при суровата производителност. А Sony се запазват като страхотен нишов избор за ентусиасти и фенове на марката Sony. Така че реално погледнато, Xiaomi 17 няма особено сериозна конкуренция в сегмента на компактните флагмани. Разбира се, познатите компромиси от предните генерации остават в сила, а ограничения при охлаждането, не чак толкова добра камера. Тя е страхотна, сравнена с предната генерация, но, да кажем, все още не е готова да се конкурира с iPhone. И в заключение, ако трябва да обобщя за кого е този телефон и дали е добър, всъщност аз мисля, че е много добър, в много отношения дори е отличен, но по-важният въпрос е кое е приоритет за теб. Дали е батерия, дали е софтуер, дисплей, производителност, екосистема, защото това устройство прави много силни избори в някои отношения, но имаме компромиси в други. И това беше всичко, което исках да ти споделя за Xiaomi 17. Целта ми с това ревю беше да покажа реалното поведение на телефона, не само да си дърдорим за числа и спецификации. И ако видеото ти е помогнало да добиеш ясна представа какъв всъщност е Xiaomi 17, значи съм си свършил работата. Благодаря за подкрепата, наистина означава много. Ако видеото ти е било полезно, сподели го с някой, който си търси компактен флагман или просто приятел, който обича технологиите. Това е всичко за днес. Аз съм Мишо и те очаквам отново тук. Чао!